Здравейте хора, аз съм Джо и тук с мен е Бостекс. Здравейте. И днес ще снимам на Egg Wars. Като играем тим и сме жълти. Аз съм взел кит армора. Очаквайте, искам да кажа само, че да очаквате funny момент от Minecraft, може от CSGO. Някаква компилация така. Да. Тън, тара, да, да, тън, тара, тън, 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 13 от 16 хора, почваме след 60 секунди. Аке, отидох всички, бе. Не знам, 13 18. Само. Какво? Ела при джъмпа. Идвам. О, къде? О, тук е малко джъмп, бе. Ще не се казали по-рано. Между другото, долу в описанието ще има линк към... Хора, това видео го снимаме за 30 и 100-ния път, сигурно. Първия път не ни снимаше екрана, после не ни снимаше това. Пъгна се това, Build Wars. После щяхме да снимаме Egg Wars, нещо се прецака, бе. Абе, като цяло, доста затруднения имахме. Този клип вече надявам се качи. Да. Тези, които не ме знаят и преди малко са чули за мен. Бързо. Браво на тях. Да, тук сме трима, какъв си, бе? Задъра. Еми да, ние сме по трима в тим. Аронас долу на 100. Аронас долу на 100. Задъра. Абе, то не е българин, без за какво му пише задъра. Това ти не е госта. Да. What the fuck? Окей, няма че. Добре. Няма с какво. Няма с какво, бе. Пу, бе. Това няма с какво, знаеш, какво ми не помня. Знам. Какво? Какво? Защо Iron генератор пише broken? Бро? Дявол. Не, има друг генератор, споко. Къде? Само ако ще апгрейд на тоя. И къде е този генератор? Готово, апгрейднах го. Как? Еми, от другия генератор взех и апгрейднах другия. Трябва да намерим голд, защото голда ни е най-важен. Златото. Ще говоря на български, защото на... Че не какво казах? Ще говоря на български. Ще говоря на български. Аз се залагам на другия генератор. Скупа малко блокове. Не, фърлих си мърковчета. Елате мърковчета. Нямаш с какво. Ще факам. Нямаш с какво. Добре, искам само да попитам къде е гълда? Нямам никаква идея. What? Какво? Бате, този сървър целият бъгнат, аз така. Що бе? Постави нещо и виж, че не ти излиза. Кое не ми излиза, бе? Аз си го взех вече. Добре, можеш ли купиш Аре, стоун към меч? средата, бе, то направи такова. Каменен меч, ми дай ми златото. Желязото. Бързо, че он е слял от това. Дай. Той го взе. Да, Цялото му стой желязо. малко. Колко искаш, колко... 30 имах. Аре, бате, какъв е този само умрел сървър, ми кажи? Даме си, че ми за айрана. Не бе, аз си го обирам за тебе. Купи ми стоун сворд. Сворд. Готово. Купам ти го. Дръж. Така. Къде си? Така. Така. Дръж. Мерси. Аре, в средата стой малко да взема автопото. Това е камък. Че взема храна? Майко мила. Аре, ходим в средата. Ами аз съм в средата вече. Как бе? Стигнах, той е направил път това. Той от нещо. Щях да кажа, малей, какъв е това, бе?
Викам, амено, дори ме. Амено. Дориме. Амено. О, Diamond генератор. Ще издя. Аз ги обирам да апгрейднем нашия генератор. Именно. Еми аз вече съм... Мен ми трябваха 2, мисля, че. 2. 8. Девел. Хора, също и линкът за Texture Pack ще го има долу в описанието. Всичко, което сетите ще има долу в описанието. Абсолютно всичко. Така. Се надяваме, че... Между това съм без Texture Pack. Ето малко да се... Ако мога ми кажеш на къде ни е острова... Сега ще ни бъдне малко. Аз слагам между другото Texture Pack. На къде ни е острова? Стой, аз знам. Само ме пази. Аз тех се по тия яйца. Тук съм хора да сложи си Texture Pack-а. Много е як. То, моя и твоя Texture Pack са едни и същи, нали? Да. Ми да, то сенто ще ги има. Си имам 20 диаманта и 20 голд. Даже 24 голд. Аз ще тук минам като някакъв невидим. Да, може да. Ако мога ми кажеш на къде сме? Аз обирам тук въобще. Има някакъв зад теб. Мари, бегай! Аз имам кънеха. О, улучих го, what the fuck. Не, това ли е? Това ли е остров? Май... Да, това е! Ох. Нали? Не знам, ама аз идвам. Това е, да. Лекичко, лекичко, внимателно. Лекичко, внимателно. Островче. Островче. О, аз имам 55 злато. Амено. Аз имам 55 злато, сега ще направим такова. Дориме. Кой е направил това, бе? Аз тук барикадирам на яйцето, къде за световно. Това е нашето, нали? Да. Добре. Аз какво... Тебе, човек, аз ще направя... Обсидиан. Все едно. Купчета. Не е все едно. Ето имаме 5 обсидиана. Човек. Беги. Добре, аз служи ги около яйцето. Човек, къде да магиарата да го апгрейдна? Там, наляво. Окей. Къде е наляво? А, да, тако. Човек, няма да го щупиш там. Кое? Кое? Тук е това с... Вижте да ни дойдат отгоре, между другото. Така се доминирам в момента. Това е живото. Да загреза ми яйцето. Върви. То е лесна от... А, не. Не. Точно така. Ние сме само ти... такова. Голяма Ти и работа. аз. Фък. Не съм особено заинтересован. Я направи един чест да си сложи тая другата броня. Там има чест. Дай ми един диамант, човек ми трябва. И на мен е един. Мерси. Ето като вилиджър има чест. Добре, се ще сложи тук. Аре, един диамант ми трябва. Паузи ли? Ето. Но... Да, както вижте, продължавам си. Ето ми го дълъг меч, който си купих току-що. Който си купи. Да. О, аз обирам айрана за рана. Какво ми трябва? Трябва ми кирка. Това ми трябва, аз отде да знам какво ти трябва, бе, бате.
Между другото се оглежда да не ни дойдат отгоре или отдолу. Защото е възможно това. Глеждам се. Аз тук е така ще... Аз се забивам с купувам вилиджера. Виждам. Тук ще заграда пътя за всеки случай. Е така. В мен ми трябва 12 диаманта си направи един меч. Аз имам дъма меч и дъма кирка. И фул броня. Аз имам до средата. Шо? Не. Имаме си диаманти, имаме си всичко. Аз нямам такова диаманти. FPS дроп като нормално. Така. Супер. Прави се. И сега кои сме? 3 от розовия, 2 от жълтия, 1 от зеления. Аре да ръшкаме зеления. Не е толкова зле. Не. Точно като си събереме диамантите. Като събера диамантите за меч. Още 3 дъмата ми трябва. 2. Аз почвам се барикадирам, половината ги давам за блокчета, другата половина за храна. Така, даже още ще взема. Вече имам такова за диаманти. За меч. Лък. Мене ми трябва лък. Не, много ми трябва. Аз си забирам желязо за... Да, ще събирам 3 за диамант за най-хубавия лък. Аз ще събирам желязо за рана. Така. 11 пържоли ще ги направя 20 и ще спра събирам айрон. Яйцето ли не е добре барикадирано? Аз ще взема още обсидиан, ще виж ще направя. Ето имам голд. Стой малко, аз ще направя обсидиан. И аз взех вече обсидиан. И аз ще направя още. Ще за още едно минута. Дръж. Биха зеления, значи сме само розови. Да ти дам ли това? Чакай. Така, служи го е тук, ето тук. Чакай. Давай. Тука. Да. Да, ти едно. Стой си, стояше. Ти пази, защото ти си по-добър в битките. Да. Не, някой ме бие. Да. Ето го, ето то там. Но искаш. Той се направя на по-такова. Мали и тя ни ръжката. Да. Ти нямаш ли лък? Ами, 12 диаманта за най-хубавия. Така че не ти препоръчвам да ми ги взимаш. Мерси. Аре ми ги дропнеш, да? Ти къде си, бе? Дръж. Най-хубавото дропване си ги вземеш сама. Аре, бе, пате. Пак ги взе! Еми да, аз ти ги свърлям. Окей. Ето там са, не съм ти ги взела. Тебе? Бързо ти е бегай! Два диаманта. Ела така, бе. Я, готов взе ги. Така, ела ми тук са. Бутнах го! Браво, бе! Когато не ти лагва. Айде, с най-хубавия лък. Човек, между другото, мен като не ми лагва, въобще не съм много и на добра мен на PvP. ще не ми лагва. Като ми лагва, човек въобще не мога да игра на PvP, а като не ми лагва, игра по-добре от всички. Сега спорно. Добре, айде. Вента, между другото, е най-добър на PvP. Кой взима това голд, бе? Аз бе, слагам такова за... Окей. Трябват ни още 3 обсидиан, да ме 30 голд.
О, аз съм про съм аз. От мен сами трябва най-много голд. Добре, значи сме 3 срещу 2 и то единия няма почти никаква броня. Откъде знаеш, че му са си таковали да си ходили до средата? Диаманти, направи ли си лък? О, фани това лонкши. Мале, как го целих това? Имаш ли лък, бе? Да. Къде има базата, там ли? Я го знам. Я ги знам. Така, направих ни яйцето просто непробиваемо. Почти. Така. То ме стреля, има Сега, че го стрелям аз. Добре, защото идвам. Така. Ето тук моето момченце. О! С това не мога да се учим, бе. Обирам голда, да знаеш. Да си направя ли аз някакъв минимален лък? Направи сега. Няма да е зле. Добре, само да направя последното обсидиан. И яйцето ми мисля, че вече... то още от много отдавна не е. What? Какво бе? Аз събирам стрелите да ви ги давам. Как го? Мале, как го снайпнах просто. Аз събирам стрелите да ти ги давам. Фак. Ти само ме пазиш. Да мога направим. Нямам никакви стрели, дай бързо стрели. Дръж. Айде съм на 2 шота. Дръж. Мърсаш. Вилиджер, укрий ме. Да, с 4 голд. Какво мога да направя? Ме ми трябва 2 голд, за да мога да такова. Ето, направихме вече стената ни е, яйцето ни е непробиваемо. Искрам, извини. Паузирам. Да. И така, хора, тук съм. Тук сме. Тук сме. Тук сме. Поправка. 12. Има ли за някакъв лък? Има. Абе дай за 15, ще събирам още 3 диаманта. Ооо! Цепна ли му крантичката? Да. И то яко. Аз събирам стрелите. Аз тук се напълних със стрели. В това ме нерви, как ще го ръшнем с хака. Ама не го пускам, не се излагам пред хората. Събирам стрели. Куче. На исляма. Убили ли? Той на едно сърце му стай. По-добре си вземи... Опа, той направо ме шутира. Прати ме при вилиджера. Гледай отгоре да не би да ни идват. Това беше най-готиния удръсъл, който съм правил някога. Аре, още две такива ни трябват. Абе, Тимон, ни идват в гръб, знаеш ли? Не. Еми аз искам да проверя. Пак го цепнах! Не, нито от високо, нито от гръб. Вече клипа е на 20 минути. Да, много ми дрем. Пускам го пак, Да, защото да. ми спрям. Това ще го изрежеш. Да, бе. Ама по-бързо, защото аз няма те пазим. Да. Мали, там ме цъпнам. Тук сме. Пак го цепнах. И пак!
Това бате направо му да не казвам. Аз си събирам стрелите като първия пич. 33 стрели. Але тия ги сцепвам, бе, човек. Взимай голда и си прави стрели. Тия направо ги трошим, бе. Направо нямаше ни идея. То как ме вижда, бе? Как го це... Нямам идея. Много съм добър с лука. Аз съм прото на хората. Ти знаеш аз как слизам надолу? Как слезнах от това бързото. Слизам и само си поставям купче надолу. Ама скачам. Само ако се скрия ето къде му се зареда. И отивам си направя една кирка. Евентуално ако ги бием. Фак, нямам стрели. Той е отгоре. Виждам. Цепна го. Цепнах го. И другия го цепнах. Но те колко са? О, ти го цепна и то падна. Знам. Полови сърце! Бегай! Спокойно, няма камо от сега тук. Загради се, ако трябва. Ако можех. Ще оцелееш, нали? Да. Добре, че сама малко трудно. Дай ми стрели. Дръж. Ара ми вземеш една голден епълка. Тя струва нещо от сорта на 10 голд. Дръж. Стой. Си. Охо, ти направо ме напълни. Аз съм ги събирала. Аз ги събирам. Душичката ми напълни. О, аз ги събирам. И къде са тия лаци? С къде ли знам? Къде ме стреля тоя, бе? Това да има шесто чувство. О, цепна го. Знам. Абе, откъде ти стреля, бе? Ти от някъде има стрелата. И то го цъкна. О, мога цъкнах ръда през реда. Знаеш, от така няма да се убием до утре. Но ми драме. Ох. Претихаме. Убиха ли те? Не. И да са ме убили няма нищо, защото тук... Мале... Тия хората, където ми гледат клипа, само чуват тън, защото нали знаеш, че издава някакъв такъв звук, като оцелиш някой. Ох, че ме стресна, бати си викам, те са дошли при нас. Сега ще видиш аз какво ще направя една изненадка. Айде, купи си 32 голден епоки. Това беше Откъде, бе? най-голямата глупост, която съм правил. Що? Така, имам повече от стах стрели. Сега ще видиш аз какво ще им направя. Една хубава изненадка. Леко е печала. Къй ме... Леко да намреш, защото ако умреш... Набарах ли те? Ара бе. О, оцелих го. Падна! Падна ли? Кажи ми, че не. Паднава на острова. Fuck you. Майко мила.
What the fuck, бе? Това бе. Те сгличват ли се в апарат? Какво направи? Нищо? Айде! Кажи ми, че ти гори мога. Да. Ама не е тяхното. А е пърпъл. Еми да, те са пърпъл. Не, те са пинк. Ами не, ама Те аз се са. връщам. Аз съм при техния остров. О, да, верно, те са пинк. Ще спреш ли сам, докато и да дадем шопе яйцето? Ами аз съм на средата. Бутнаха ме! Ама не падна... Умрях. Не паднах от света, ама умрях. Окей, тук са. Бате, то се хакер! Както и да дай да свършваме клипа. Тос е хакер. И добре хора, ако ви е харесал клипа, може да дадете един палец нагоре и ако искате да играете с нас с Егуар Steam или нещо от този сорт, напишете долу в коментарите и долу в коментарите ще има линк към канал на Кало, IP-то на сървъра и там някакви други неща. До скоро!